Лекарите и сестрите изразиха недоволството си от това, че са били лишени от суми за положен извънреден труд, които трябва да получат за месец май. По думите им, има множество проблеми в болницата, а самите те се притесняват за своето бъдеще. Не сме си получили допълнителните възнаграждения, защото работим по клинични пътеки, заработили сме сумата, здравната каса я превежда, но тук ръководството не я разпределя. Медици се оплакаха и от липсата на диалог с ръководството на болницата. Разговор има, но всичко се предава в писмен вид. Миналия месец е имало и забавени заплати. Като добавка в много от отделенията имало сериозен недостиг на персонал. Имаше някакви, разбира се, вътрешни говорилни от сорта, ама здравната каса не е превела пари или пък преведени са, ще бъдат дадени, няма да бъдат дадени, което персонала това много обтяга обстановката. Въпросът е вече за напред какво начака нас, защото реално ние работим, а не получаваме адекватно възнаграждение за труда, с който полагаме. И сме предстени за бъдещето си като медицински кадър като цяло. Затова искаме отговор и яснота от ръководството на болницата, да знаем какво се случва. Оказва се, че болницата има извършени надлимитни дейности, които в последствие се разбира, че няма да се заплатят от касата. Тоест, ние не сме имали своевременно информацията колко клинични пътеки трябва да изработи всяка клинична структура и едва ли не да спрем до тук, защото по-нататъка всичко е за наша сметка. Искам в този момент ръководството да има очи и смелост да ме погледне и да ми каже: наказана си да не си получиш това, което си изработила, защото и многоточие да ми обясни защо съм наказана. Медиците се оплакаха и от прераздут административен щат. По думите им, хора, които не извършват лечебна дейност, получават неоснователно високи заплати. Въпреки че очакваха ръководството на болницата да излезе при тях, това не се случи. Все пак, заместник директора на лечебното заведение, доктор Йосиф Новаков, коментира пред медиите, че недостиг на персонал няма, а за този месец лекарите и сестрите няма да получат допълнително материално стимулиране. Това е било решено на базата на медицински стандарти, които болницата спазва. В закона пише, че ние сме длъжни да заплатим положения труд. Заплата, осигуровки, извънреден труд. Допълнителното материално стимулиране се контролира от стандарта на министъра, на Министерство на здравето, който е указано, че когато приходите и разходите, т.е. баланса, са такива, защото не позволяват финансова стабилност, ние нямаме право да разпределяме допълнително материално стимулиране. По думите на директора на регионалната здравна каса в Русе Калоян Копчев, парите за извършена дейност на болницата са били изплатени. Проблем в забавянето на заплащането е имало, но то е било заради непредадени на време документи от страна на Умбал Канев.